Здравейте отново с вашите въпроси. Тя не мога точно да видя кой изпратил този въпрос. В крайна сметка Велко Георгиев, доколкото виждам, се интересува от едно мнение или гледна точка към MotoGP, към темата на Валентино Роси, към напускането на Валентино Роси и каква е причината спортмен за това в последните няколко години той да не бъде така бърз, както беше в миналото. Дали годинките си казват тежката дума, просто младите са по-бързи, по-добре работят с техниката. Да, при всички случаи си мисля, че годините оказаха много сериозно въздействие върху карането на Валентино в последните години. Просто ако щете, той нямаше тази гъвкавост на тялото, която е необходима в MotoGP. Аз никой няма да забравя моята първа среща с него. Мисля, че беше някакъв 96-97 година, Барселона. Беше още в 125 кубика, в малките класове. Аз бях страшно впечатлен от това младо момче, страхотно. Той имаше такава енергия. Очите му шареха напрекъснато на всички страни. Страхотно беше поведението му, карането му, всичката енергия, която притежаваше, просто беше пряко свързана с мотора. Сега в последните години ясно е, че нещата изглеждаха вече по съвсем различен начин. Според мен той просто трябваше да си тръгне малко по-рано от това, което направи. Чисто физически от един момент нататък тялото не позволява, а в MotoGP тялото е по-важно отколкото в Формула 1, отколкото в ралитата, в пряката връзка, в прякото управление, ако щете на баланса, на цялото управление на машината. Сега не знам дали техниката, която има в последните години, някак си беше вече също една стъпка, едно поколение напред спрямо него. По какъв начин другите марки се успяваха да използват. Не съм убеден дали има и такава връзка, но вероятно има. Сега, в крайна сметка той ще остане един от най-големите на всички времена, каквото и да се случва от тук насетне. И си мисля, че той ще продължи да бъде част от MotoGP по една, по друга, по трета форма. Така че легендата си остава. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.